Извънредната епидемиологична обстановка беше удължена до края на месеца, но от 15 до 30 юни предстои мерките да се разхлабят още. Повече няма да затваряме. И не знам защо продължава тази тема да се дискутира. Ясно докторите казаха, че силата на вируса в момента не е така мощна, каквато беше по времето на февруари-март началото. Второ, направихме абсолютно всичко да си укрепиме болниците, да се третират с медикаменти веднага болните. Експертите казват, че високият брой заболели в последните дни е заради по-големият брой тестове, които са направени. В края на месец април те тестваха около 700-800 проби на ден. Не хора, проби. По-малко хора. Вчера са тествали 2000, оне ден са тествали 2309 проби и са намерили 104 човека. Ако бяха те тествали 1100 проби, щяха намерят 50 човека. Щях да бъда обезпокоен, ако бяха тествали вчера 2300 човека, с 4000 проби бяха намерили 800 човека. Според доктор Тодоров, мерки при такъв тип вирус са излишни. Въздушно-капкова инфекция да бориш с тези мерки е все едно да гониш муха с танк. Това го казвам за 120 път. И ако нямаше мерки, ще се случи същото. Абсолютно същото ще се случи. Лабораторният лекар цитира статии в две престижни медицински списания, в които е обяснено, че хората, които нямат симптоми, не са заразни. Те са заразени, но не могат да предават заразата.